Връщаме се обратно към писта Драко, село Калояново, където се провежда превърналият се в традиционен събор на автомобили с марка BMW модел E30. Предстои да се срещнем с още една голяма част от ентусиастите тук, за да разберем как и кога се е породила страстта им към тези машини и какви подобрения са нанесли те по тях. Ти си още един участник в надпреварата за най-нисък автомобил днес тук. Изключително впечатление направи твоята машина също. Кажи ми какви бяха резултатите, които отчетох. 57 см височина. Общо взето добър резултат. Доволен съм. Може и повече. Как успя да постигнеш тези 57 см? Кажи ми как успя да свалиш колата всъщност толкова ниско. Като цяло покачване, нали, пружини, амортисьори. Проблем ли са тези 57 см в пътната мрежа в България, когато говорим за високите габарити, неравностите по пътя? Абсолютно да. Но може да се заобиколи, нали, дадено препятствие. Не е такъв проблема. Мислиш ли, че можеш да свалиш още по-ниско? Да. Винаги. Ще го направиш ли? Живот и здраве, да. Определено вниманието ни играват гумите и джантите, които ти си сложил. Кажи ни как успя да постигнеш този ефект. Значи джантите са като цяло железни метални джанти, срязани, разширени. Тасове, хубава боя и по-тясна гума и то си става. Всичко по автомобила си ли правиш сам? Абсолютно. Има ли други подобрения? Ами като цяло не, само качване снижено и това е, за сега е фул сток. Какви са параметрите на задната гума? Значи гумата е ширина 205, височина 50, слаж 15, джантата е 11G, 15 цола. Как успя да вкараш гумата без да създаде проблеми по окачването? Проблемът беше то основно заради калниците. Вежите на калниците, които трябваше да се раздуят по някакъв начин, за да може да влезе гумата. Без да опира, при неравности и така. Откъде черпиш вдъхновение? Къде гледаш подобренията по марката BMW, които да направиш на своята машина? Значи, вдъхновение черпя основно от интернет, от чужди форуми, предимно германски, от там. И доволен съм, нали? Допадат ми идеите. Една от най-любимите марки не само в България, но и в света. Кажи ми как се запали ти по нея? Запалих се, значи от детството ми още съм запален по BMW и по-специално по модела E30, но не знам, нещо му спираше, нали, през всичките години да си взема и тук сега последната година реших да взема и доволен съм много. Това е един от най-караните модели, поне в нашата страна. Защо според теб? На какво се дължи това? Значи, като цяло, класически автомобил има части. Поддръжката е поносима за българския джоб. Не е нещо свръхскъпо и има и много хубави части. В смисъл, няма такива китайски изпълнения и подобни. Освен здравината на немската машина, агресивната визия, това са автомобили идеални за моторни спортове, много предпочитани за дрифт, за драг, за тайм атак. Палиш ли се ти по този спорт? По принцип по дрифт, но сега за момента колата е направена само за стойка. Мисъл, тя си е в стоков вид двигател, скоростна кутия, само за стойка в момента. Иначе да, паля се по дрифт много. Имаш ли още планове за твой автомобил? Абсолютно да. Смяна на мотор евентуално, друга скоростна кутия, друго окачване, вероятно промяна на външния вид, раздувки, пакети, такива. Казват, че запалиш ли се веднъж по тази марка, започват подобрения, каране и тунинг до живот. Така ли е наистина? Абсолютно да. Така е. И няма да я смениш? Не. Какво ще пожелаш на всички фенове на марката днес тук? Ами пожелавам
да си обичат колите най-вече, да си ги пазят и да се радват повече на марката и на модела. Преди да продължим с втората част от пистовото състезание, ще пристъпим към награждаване на специалния конкурс най-ниска E30. Тук виждаме трите коли, които спечелиха конкурса. Ще оповестим и техните резултати. На трето място е Ники с неговата E30. Честито! Аплодисменти! Специална грамота. Много хубава кола имаш. Продължай се надолу да ходиш. На второ място е Даниел с неговата кола. Браво! Разликата е минимална. Мисля, че точно 1 см беше. Така че много близко сте. Следващата година още по-близко. Благодаря, това е заради детското столче, най-вероятно. Да, възможно. И на първо място е нашия приятел Калин, който имаше специалното изискване да е в височина, която е за придвижване и той спази това изискване. Всички видяхме как излезе от паркинга, дойде от тук, премерихме го и чак тогава след това си игра с височината, за което му благодаря за точността. Все пак е положил огромни усилия в неговото окачване. Честито, имаш грамота. Имаш една специална купа за най-ниска кола, което да ти дава стимул за още повече подобрение по твоя автомобил. Браво! Второ място в надпреварата за най-нисък автомобил. Как се чувстваш? Ами, доста добре. Като за първа награда съм изключително доволен. Благодаря за което се радвам, че постигнах такъв успех. Какви са очакваните ти резултати? Предполагам, че някъде около 56 см, защото доколкото разбрах е такава разлика около 1 см с колегата Ники Маринов. Мисля, че това е резултат. Освен, че колата ти е една от най-ниските днес тук на събора, тя е изключително направена. Кажи ми малко повече за всяко нещо, което си успял да вкараш поне. Нека първо да започнем с тези автографи на капака и за самият цвят на капака. Капака е всеобщо в хутрайд обществото, така наречения ратнат капак, с малко повече повежда по него. Подписите са от приятели, познати, всички хора, които нали, така се уважаваме, имам си приказка с тях и се виждаме често и така нататък. И така това е един приятен спомен, който имаме от тях и всеки ден си карам с удоволствие колата, като го гледам. Продължавам въпросите, насочвам те към каялника. Тук виждаме едни надписи. Ами това за мен е една лична мотивация, когато си карам колата, примерно с пръси на кафенци и така нататък, нещо да си релаксирам. Гледам си, чета си, радвам се, защото доста хора така се спират. И е нещо по-различно, нещо, което не е по-масово, в смисъл типичните английски прозвища и така нататък цитати. Аз са горе-долу смислени неща или поне така съм се постарал да бъда. Някои от тях са мотивиращи и надявам се повечето да са такива. Сам ли си правил всеки един от цитатите? Абсолютно всичко съм направил по колата сам. Дори вчера след работа най-новото ми произведение беше багажик, който е допълнителния. Абсолютно всичко, всяко едно нещо. Кажи ни каква информация, какво оцелиш да постигнеш с това последната доработка, всъщност тавана? Последната доработка, като всяка една друга, целя да допринасям уникалност на колата, както и на мен самия, като един нейн представител. Навсякъде в E30 обществото, хутрайд обществото и като цяло като човек. Обичам да съм различен. Виждаме един куфар, една маска, детски играчки, чадър. Какво е посланието на този старинен куфар? Ами това е посланието, надявам се да се напълни с едни приятни спомени от всяко едно място, което ще посетя със семейството си. Това е основната идея, която е на куфара. Всичко останало е най-различни интересни неща, кои за мен, кои за някои други. Играчки за детето, защото колата си е семейна, въпреки че е ниска. И разни други интересни неща, където може да си донесеш някакво забавление с тях. Няма как да не те питам и за уникалната джанта, която си сложил. Уникална, но реплика, въпреки всичко. Надявам се някой ден да не е реплика. Въпреки това, джантите са си хубави, като всяка една джанта.
важно е за една кола. Дай Боже, по-хубаво и напред. Казва, че джантата е нещо, което всъщност отваря колата, така ли? Абсолютно вярно. Значи една кола, която колкото и да е скъпа, каквато и да бъде, като няма най-малкото стойката, не може да хване чак толкова вид. Колкото и да е хубава, колкото и да е мощна, колкото и да е бърза. На мен това ми доставя най-голямо удоволствие, когато седна отстрани да погледна колата и да си доставям удоволствие само като наблюдавам. Ти определено днес доказваш, че наистина джантата е един от най-важните елементи в автомобила. Кажи ми как се чувстваш днес на E30 събор? Перфектно, чувствам се перфектно. Тук съм с семейството си, на което благодаря, нали, за това, че ме придружава в тежкия и жегав ден. Чувствам се прекрасно, защото виждам приятели, виждам хора, с които не съм се запознал, запознах се и всеки един момент тук ми е перфектно. Ще посетиш ли отново този събор? Абсолютно несъмнено. Какво ще пожелаш на феновете на марката? На феновете на марката пожелавам да се забавляват с колите си най-вече, без значение по какъв начин, и да им се наслаждават повече на пътя. И това е основно. Основно е това, да. Не на последно място, какво ще пожелаеш и на твоето семейство, което те подкрепя в тази твоя страст и в хобито ти? На семейството си пожелавам първо здраве и след това да продължават да бъдат така търпеливи с моята наглост от време на време, но такова е. Всеки си има краста, моята болест е това. Пистата ще бъде отворена за каране до 18 часа, за да могат всички фенове и ентусиасти да се забавляват с любимата марка. Time Attack на Ферварите са сред любимите автомобилни съревнования, които карат пилотите да посещават и очакват с нетърпение всяка една подобна сбирка. Пожелаваме успех в класирането, нека всеки един от тях успее да подобри своите времена, тръгвайки си от тук с незабравими емоции и хъс за следваща победа. Към края на деня е време да се срещнем и с един от организаторите на това събитие, за да научим как и кога се е зародила идеята за провеждането му и как се развива то през годините. Намираме се на поредния BMW събор, този път за модел